Добре дошли в първата емисия на новините по второ со ТВ. Аз съм Кристияна Костадинова. Аз съм Дария Лазарова и днес ще ви представим какво се случи през последният месец във второ средно училище Академик Емилиан Станев. По случай 1 декември, Световния ден за борба с СПИН, се проведе информационна кампания. Ученици от гимназиален етап посрещаха съучениците си на входа, като раздаваха червени ленти, символ на солидарност и подкрепа към хората, живеещи с ХИВ. Инициативата има за цел да повиши информираността, да напомни за превенцията и да насърчи отговорно и толерантно отношение сред учениците и персонала на училището. На 28 ноември в библиотеката на второ средно училище се състоя специална прожекция на къснометражния филм "Искаш ли принцеса", селектиран в фестивала за българското кино "Златната роза" 2025 година. Филмът е частично сниман в нашето училище, а главният актьор Филип е ученик от второ училище. Присъстваха режисьорът Калина Липовска, актьорите и сценарният екип. В същия ден отбора по волейбол на 11 и 12 клас на второ средно училище проведе двустранна игра с отбора на 73-то средно училище. Двобоят, организиран по национална програма "Заедно в изкуствата и спорта", се състоява в зала Триадица и бе част от подготовката за ученическите игри през 2025-26 година. Нашите състезатели изпълниха отлично тактиките, оказани по ръководството на Даниил Миронов. На 21 ноември отпразнувахме Денят на телевизията чрез различни активности. Проведохме и дискусия на тема "Медиите и фалшивите новини" с Ванина Неткова и Митю Маринов, която може да гледате в YouTube канала ни на второ средно училище днес. След нея Кристияна Костадинова ги попита няколко въпроса в рубриката ни "Гласът на второ". Ето какво отговориха те. Какъв е вашият път към журналистиката? Моят път към журналистиката започна, когато реших, че искам да бъда журналист. Бях още малка, в смисъл малко, сигурно съм била на 14-15 години, след което вече реших, че трябва да се подготвям малко повече по български език и по литература, след което съм кандидатствала журналистика в УНСС, там съм и завършила, но най-важното нещо за мен поне е пътят, който минава през стаж. Колкото по-бързо се докоснеш до живота в медиите, толкова по-добре. Моят път е започнал като стажант в Българската телеграфна агенция, където се научих да пиша, което е най-важното нещо. Преди да говориш и да се показваш като водещ, най-важното е да пишеш. Изгражда ли ви журналистиката като характер? Да. То е малко спорно, защото ние много често, когато се шегуваме с колеги, си казваме: ние сме такива, защото сме журналисти. Обаче въпросът е дали всъщност не сме журналисти, защото сме такива. Тоест, правите по-любопитен към света, правите по-смел, правите по-усещаш, че няма граници. В смисъл, не знаеш нещо, сега ще разбера, ще звънна, ще попитам, ще си наредя пазела, така че да. Можем ли да поправяме проблеми чрез журналистиката? Можем да ги поправяме, можем и да ги създаваме проблеми също така. Това е много важно, затова отговорността е много голяма. И когато решиш да помогнеш на някой човек и когато искаш дано да не решаваш да му навредиш, защото също можеш да го направиш посредством журналистиката. Затова е отговорно и е важно да го правиш винаги с мисъл да дадеш на обществото, а не да му вземеш. Какъв е пътят ви към журналистиката? Тоест през какво съм минал ли? Да. Сега, аз когато реших да ставам журналист, няколко пъти това го казах, като се срещнахме, но аз казвам, че когато един човек за нищо не става журналист. Но извън майтапа, това за мен е любопитният човек, журналиста, и аз усетих това мое любопитство някъде към последните години в гимназията, така като бях на твоята възраст. И започнах стаж, 12-ти клас съм бил, в местния старозагорски вестник, казваше се, и май се още се казва, Бизнес поща. Пишех там историйки разни, анализи също, и така започна моя път към журналистиката. След това вече, като започнах да уча журналистика в Софийския университет, започнах и стаж, нещо, което е много важно, защото смятам, че това е занаят и се учи на място, и се учи в медиите преди всичко, не че университета не е важен. И след колко години там, може би 6-7 години работа във вестник, започнах и работа в телевизия, BTV. Изгради ли ви журналистиката като характер?
Аз вярвам, че характера се изгражда много, много преди да съзрее човек. Тоест не очаквам, че журналистиката ме е изградила като характер, но определено журналистиката ме изгради като професионалист и като човек, който да гледа на света като на едно цяло и нещо общо. Да търся проблемите, да търся решенията и да търся любопитната гледна точка. Ето това ми даде журналистиката. И дава на всички, според мен, които се интересуват, четат, слушат, гледат. Срещна ли ви журналистиката с интересни хора? Да. Ама това е най-готиното на нашата професия, на журналист. Това, че може всеки ден да го среща с интересни хора и интересни теми. Винаги има какво да научиш от тази професия. Представете си една професия, в която ти си затворен в една стая по цял ден, пред един компютър само, примерно, пишеш някакви таблици, Excel, на мен това ми е големия кошмар, екселска таблица и нищо повече не се случва. И сега си представете един човек, който всеки ден се среща с нови хора, всичките му разказват интересни неща и има възможността да разказва любопитни истории. Не е ли готина професия? В същото време, през Световната седмица на предприемачеството, Второ средно училище организира сесия от инициативи за своите ученици, дискусии с експерти, интерактивни игри и куизове, които развиха уменията им в финансовото мислене и предприемачески им дух. Учениците участваха и в уебинар на тема Устойчиво лидерство, където научиха как да създават стойност за хората, бизнеса и общността и разбраха, че предприемачеството не е само бизнес, а начин за принос в обществото. Ръководството на училището подкрепя учениците, осигурявайки ресурси и пространство за развитието на креативното и социално отговорно мислене. На 20 ноември в библиотеката на Второ средно училище се проведе интерактивна среща на тема "Опознавам и разбирам своите емоции". Ученици от начален етап участваха в забавни обучителни дейности, чрез които научиха как да разпознават, назовават и здравословно да изразяват емоциите си. Инициативата е част от програмата Без агресия за сигурна образователна среда и цели да развие социално-емоционалните умения на децата, както и умения за емпатия и ненасилствено общуване. Ученици от 3 и 7 клас във Второ средно училище се срещнаха с парамедика Слави Пачалов, който им показа как да действат в критични ситуации и обясни, че правилната и навременна намеса може да спаси човешки живот. Децата участваха в демонстрации, научиха как се прави странично стабилна поза, как да откриват пулс, кога се прави сърдечен масаж и как да прилагат тампонираща превръзка. По повод 16 ноември, Международния ден на толерантността, ученици на Второ средно училище се включиха в конкурсна тема "Какво е да си толерантен? Добрата история". Малко по-късно през същия ден се проведе урок по смелост и упоритост от героите в "Игри на волята". Повече ще ви разкаже Симеон Белчев в рубриката "Гласът на второ". Решихте да се запишете за участие в Игри на волята. Здравей, аз съм Йордан Кръстев. Реших да се запиша още преди 2 години. Видях го по телевизията и си казах, просто това е моето нещо. Цял живот съм се занимавал с спорт. Цял живот съм бил активен спортист и винаги съм мечтал за един така много по-голям вайб. И Игри на волята смятам, че беше точното място за мен. Как се справяхте с глада и липсата на удобства? Първото, което всичко е психика. Удобствата в този момент ги изключваме на страна, не мислиме за тях. Храната беше изключително голям дефицит за нас, но 12 кг надолу, имах си така леки запаси и отново казвам психика. Психика и вяра. Би ли участвал отново, ако имаш възможност? Още сега, ако дойде автобус и спре отвън, тръгвам. Благодаря ви. Успех ти пожелавам, късмет на всички. Искам един апел към всички ученици. Учете, слушайте родителите си, слушайте всички тези прекрасни учители и се поддържате чисто, за да е комфортно и уютно самото училище и въобще в живота. Успех! Как решихте да се запишете за участие в Игри на волята? Моите синове са големи фенове на предаването, както и аз, и реших да им покажа, че трябва да следват мечтите си и за това се записах. Кой ви беше най-трудният момент в Игри на волята? Най-трудният ми момент в Игри на волята беше раздялата с Ивайло, когато изгубих елиминационната битка.
Може ли да дадете няколко послания към децата, които искат да се запишат за участие в Игри на волята? Посланието, което давам на вас, дечица, е да слушате родителите си, когато са прави, да слушате учителите си и да следвате мечтите си винаги. Решихте да запишете за участие в Игри на волята. Случайно. Как се справяхте с глада и липсата на удобства? Трудно, но с воля се справях. Кой ви беше най-трудният момент в игрите? Това да се разделям с близките ми приятели от играта и с хората, които ме подкрепяха в племе. Как решихте да се запишете за участие в Игри на волята? Ами, просто един ден отворих телевизора, видях няколко епизода и станаха ми супер интересни арените. И си казах, това колко готино изглежда и просто реших да се запиша. Как се справяхте с неудобствата и глада? Очаквах, че глада няма да ми е толкова труден, обаче това с гладуването беше много трудно. Как се промени живота ви след игрите и изобщо имаше ли някаква промяна? Мисля, че след игрите съм си абсолютно същия, с единствената разлика, че размишлявам доста по-трезво. На 15 ноември учениците от театралната работилница на 3 Б клас посетиха Националния музикален театър, където гледаха детския мюзикъл "Славият" на Румен Бояджиев "Син". Представлението разказва историята на китайския император и малката сива птичка с невероятен глас, която променя света около себе си. В края на спектакъла нашите ученици се качиха на сцената при актьорите и певците, спътвайки своята мечта под светлините на прожекторите. В същото време учениците от клуб "Млад европеист" участваха в първата регионална среща на училищата посланници на Европейския парламент. Събитието събра млади хора от различни софийски училища и включваше интерактивни дискусии, игри и среща с музиканта и евродепутат Христо Петров, или по-познат като Ицо Хазарта. Следващия ден бе изпълнен с доста събития и емоции. Ученици от 9, 11 и 12 клас участваха във форум Voiceit 2025, организиран от Националната мрежа за децата и младежката мрежа Мегафон. Събитието се проведе в Интерпрет и събра млади хора от различни училища, които обсъдиха как виждат бъдещето на София, включително младежки пространства и безопасността в града. Нашите ученици споделиха идеи, зададоха въпроси и се включиха активно в дискусиите. Официални гости се запознаха с тяхното мислене и отговориха на въпросите им. На 13 ноември ученици от клуб "Добротворец" отбелязаха Световния ден на добротата във второ средно училище. Те раздадоха на съученици и учители малки послания с думи на благодарност, насърчение и обич, напомняйки, че добротата започва с усмивка и добра дума. Инициативата изпълни коридорите на училището с усмивки и трогнати погледи, доказвайки, че дори малките жестове могат да направят света по-топло и човечно място. На 12 ноември учениците от клуб "Млад европеист" представиха презентация за навлизането на еврото в България. Под ръководството на доктор Радослава Бочева, те споделиха интересни факти за процеса по приемане на новата парична единица и обясниха как това ще повлияе на гражданите и на икономиката. Събитието се проведе пред ученици от 12 клас, които активно задаваха въпроси и обсъждаха темата. Инициативата е част от програмата "Училище посланник" на Европейския парламент и цели да повиши информативността на младите хора. А сега към света на изкуството. Ученикът Борис Вичев от 5 клас представи своя колекция модернистични рисунки. Той създаде творбите си, вдъхновен от интериора на стаята, в която работи, а подкрепа му оказа неговият учител, госпожа Гергана Лазарова. Формите, цветовете и атмосферата около него се превръщат в смели композиции, изпълнени с експериментални линии и ярки тонове. Изложбата показва как едно обикновено пространство може да запали въображението и да стане източник на творчески идеи и собствен стил. Няколко дни по-късно се проведе кулинарен базар по повод 8 ноември, Европейския ден на здравословното хранене. Ученици от 5 до 12 клас представиха своите домашни приготвени кулинарни предложения, пълнозърнести десерти, чия пудинги, плодови и зеленчукови шишчета, сандвичи и още много вкусни, но полезни изненади. А сега Симеон Белчев ще ни разкаже повече чрез своята анкета в рубриката "Гласът на второ".
Казвам се Симеон Белчев и попитах различни учители и ученици, коя е любимата здравословна храна и много други въпроси по темата. Нека сега чуем отговорите им. Според вас, кое е по-важно? Колко ядеш или какво ядеш? Според мен лично има много голям баланс между двете, защото ти ако ядеш хубава храна, но в малки количества, пак не е полезно за теб, защото организмът ти се затваря. Трябва да се яде хубава храна, но в правилните количества, нито по-малко, нито повече. Какво според вас означава думата здравословно хранене? Здравословното хранене в буквален превод е ние да се чувстваме добре. Храната е ключът, заедно с тренировките, ние да се чувстваме физически, психически и духовно добре. Един човек храни се правилно, яде ли нужните дози, нужното количество и правилното количество, нали? Той се чувства перфектно, комбинирано с самочувствието, което човек има, ще бъде много добре и за бъдещето на човек и нали, за цялостния му живот. Според вас храненето влияе ли на настроението и енергията ви? Изключително много влияе здравословното хранене и както виждам днешния здравословен базар, здравословно и вкусно, всъщност е съставено от изключително важни и полезни хранителни вещества. Аз лично се зареждам много, специално с авокадо. Трябва ли според вас човек да спортува? Ами задължително, особено след една определена възраст, дори и в къщи е достатъчно, а пък има вече толкова фитнес съоръжения и зали, така че спокойно би могъл да спортува активно. А и танци, разбира се. Според вас често ли трябва да се пие вода? Аз пия лично между 2-2,5 литра на ден, така че горещо препоръчвам. Как според вас един човек трябва да се храни правилно? И това е индивидуално за всеки един ученик, учител, родител или за човек, защото всеки организъм се нуждае от различна енергия и зависимост от това какви движения извършваме през деня си, какво правиме с нашето тяло. И за да се храним здравословно, трябва да приемаме по-чиста храна, по-малко преработена и по-здравословно. Ако ядеме хляб, примерно да е хляба, да не е с бяло, а с пълнозърнесто тесто и примерно за енергийните напитки са много вредни за нашето тяло, това, което го употребяват много често нашите ученици, което не е много добре за тяхното здраве. Затова всеки един от вас трябва да знае какъв енергоразход има и какъв енергоприем да има, за да може да балансира правилно и да се храни доста добре. Трябва ли според вас един човек да спортува? Това е задължително. Всеки човек трябва да се движи. Когато оставим една вода в едно шише и тя се застои, знаете, че се вмери това е също с нашия организъм. Ако ние не се движиме, сме обречени на всякак, да кажем, елементарни заболявания. Затова всеки човек трябва да се движи и да има движение, независимо пеша да ходи на училище или с колело, но трябва да се движи най-често да участва в часовете по физическо възпитание и спорт, защото вие голямата ви част я прекарате на чинове седнали. Съответно, кръвта трябва да се движи, трябва да изгарате абсолютно всичко това, което приемате. Коя е любимата ви здравословна храна? Аз обичам да си хапвам и нездравословни храни, но здравословните храни, които обичам да си хапвам, са много често обичам да ям много обесени ядки, да си хапвам плодове, да пия вода чиста, натурална, без някакви подсладители и това е главното, което обичам да се храня, най-вече плодове и по-малко преработени храни, независимо дали са варени, печени, по-малко преработената храна е здравословна. Коя е любимата ви здравословна храна? Любимата ми здравословна храна са салати и протеинови барчета. Четете ли етикетите на храните, които пазарувате? Да, много често и чета калориите, това, което съдържа, цялото съдържание. Според вас, кое е по-важно? Човек колко яде или какво яде? Ами, смятам, че и двете са до някъде наполовина важни, обаче може би това колко яде е по-важно. Коя според вас е най-нездравословната храна? Ами бялата захар, пакетираните храни изобщо, пърженото, разбира се, изобщо храна, която не знаем происхода и не е домашна храна, тя е вредна. Чипса с 2 ръце. Това съм го извадил от менюто си много отдавна, перманентно и напълно. Трябва ли според вас човек да спортува? Задължително, спорта е здраве, спорта е живот, независимо какъв вид спорт, изобщо движението е здраве. Абсолютно задължително и особено ние двамата можем да го кажем като хора, които се занимават паралелно и с спорт и с дейности, които не предполагат чак толкова активен начин на живот, така че съветваме абсолютно всички да спортуват, защото здрав дух, здраво тяло е сентенцията. Според вас често ли трябва да се пие вода? Да, поне около 1-2 литра на ден задължително трябва.
Според вас храненето влияе ли на настроението и енергията ви? Абсолютно, и колкото по-здравословно се храниш, толкова по-добре ще се отрази на тялото ти и на цялата ти имунна система. Според вас кое е по-важно? Колко ядеш или какво ядеш? Какво ядеш? Няма значение колко. Ако ядеш здравословно, колкото и да е голяма порцията, няма значение. Как според вас един човек трябва да се храни правилно? Трябва да се храни така, както му харесва, на първо място. Да има протеини, въглехидрати от всичко, зеленчуци, така си мисля аз. Според вас често ли трябва да се пие вода? Да, хубаво е да се пие вода редовно. Това значи, когато се сещаме, е хубаво да пием по една чаша. Коя е любимата ви здравословна храна? Напоследък са суровите бомбони, които могат много лесно да се приготвят вкъщи с 3 съставки. Тук на пазара имаше много сурови бомбони, почти от всички си купих и си опитах. Може би това. Как според вас един човек трябва да се храни правилно? Здравословното хранене е нещо изключително важно. За всеки човек отговорът на този въпрос е различен. В зависимост от физическата активност, здравословното ни състояние, апетита ни и работното ни ежедневие. Най-добре е да направим консултация с диетолог или с нашия личен лекар. Те ще ни дадат правилните насоки. Трябва ли според вас човек да спортува? Задължително. Категорично да. От съвсем малък, според състоянието на организма и способностите и физическото състояние, до пределна възраст човек трябва да има физическа активност. Задължително. Коя ви е любимата ви храна? Плодове и зеленчуци български. Какво ви вдъхнови да организирате здравословен кулинарен базар? Идеята за кулинарния базар дойде от една среща на ученическия съвет, тъй като ежегодно второ училище прави коледен кулинарен базар. Идеята ни този път беше кулинарния базар да бъде с здравословни храни, като целта е да покажем, че полезната храна може да бъде и вкусна. Коя е вашата любима здравословна храна? Аз лично много обичам да се храня с здравословни салати и може би най-любимата ми здравословна храна е мляко с овесени ядки и мед. Бихте ли организирали подобно събитие отново? Да, разбира се, като цяло календара ни за цялата учебна година е пълна с подобни инициативи на различна тематика. По повод 1 ноември, Денят на народните будители, район Витоша отличи училището ни и нашите учители за принос в образованието и съхраняването на българския дух. На церемония в Националния исторически музей училището получи плакет по случай своят 50 годишен юбилей. Отличието беше връчено на доктор Елеонора Лилова, бившият ни директор, и на сегашният ни госпожа Орхидея Далиева. Получи грамота за съвременно будителство. С плакет будител бяха наградени 3 учители. Госпожа Маринела Вълчева, госпожа Даниела Танасова и госпожа Русица Василева. Шестокласници от училището участваха в интерактивна викторина, организирана със съдействието на Националния исторически музей, и показваха отлични знания за делото на будителите. Събитието премина с признателност и гордост към хората, съхранили българския дух и слово. Това бяха новините по Второ СОТV за този месец. Очаквайте ни следващия. Довиждане! Добре дошли в първата емисия. Чакай. Аз те чаках! Давай. Коя ви е любимата здравословна храна? Вижте.